Това тук е помпа от пералня. Тук има кабел. Кабел. Отива до тук. От тук сутринта в 10 часа се пуща да се претака 15 минути и вечерта в 10 часа се пуща да се претака 15 минути. Сега ще го пуснем ръчно да видим какво се случва. Штрак. Приемането на Украйна в организацията.